И здравейте, приятели, аз съм Илица, това е втори епизод от Котки. Сега до сега снимах малките на Марата. Те бяха съвсем малки, но сега вижте, всички умряха, за жалост. Но сега остана само едно коте. Ето го. Вдигна ли си, бе? И това се казва Ина. Това е Ина. Ина. Дай да покажа. Ина, Вина. Котенце, къде е твоят мъжко? Тук имаше едно оранжево коте, което не знам дали ще дойде. Ина, не! Ина е много сладко коте. Тя е много миличка. С пашицата си. И сега ще я взема горе. Оп. Ина, чакай. Чакай, коте. Това беше Ина. Ако искате да я вземете, нашия блог, ама аз не бих дала това. Но вижте колко е сладка. Тя вече на няколко месеца ще роди. Тя ще роди малки котенца, тя вече е бременна. Охма, няколко месеца, но е бременна и ако искате да дойдете, ще ви кажа кога. Но, иначе това е блок 64. Вижда се. Ето, 64 блок. Чайка, охма, чакай миличка. Ух, дигжажи. Кажи здрасти. Кажи. Кажи, ма. Това беше Ина. Сега ще видите. Това да изглежда. Това е много сладко коте. Чакайте, още сега ще дойде. Опа! Къде ми? Сега ще дойде. Ето я. Много сладко коте. Ама така и жалко. Сега ще снимам малко. Ще изпръз малко. И продължавам клипа, хора. Свалих си раницата, сложих си това и сега тя може да се качи. Оп! Не тука, майна. Ще колко е сладка. И нали ви казах, ако искате да си вземете на такова коте. Примерно може да си вземете едно, което тя ще роди временно. Ох, майна! Злесина! Не знам къде е мъжкия, но със сигурност ще дойде, вижте. На! Кажи здрасти! Кажи здрасти, Дейна. Кажи. Ина. Годен так. Там една друга котка. Вижте го как ми гледа. Ох, милчо. Трябва да слезе. Сега ще го покажа. Ето. Блъсна. Може. Да ви покажа как тя си играе. С пръчка. Ще ви покажа. Сега. Казва се.
Айде сега ще свършим. Това е едно куче, Тара, дразните зрители. Спанина. Обърнете. Тара, кажи здрасти. Пум. Не близане. И това беше от мен. Мога да снимам още клипове, ако искате.